Какво става, хора? Днес ще правим ревю на сервера PvP Sparta с Coolmaster BG. Здравейте. И това е спауна. Хубав спаун. А оттам има една глава, дето ме кефи доста. Всъщност не глава, е цял Спартанец. Гледайте. Гледайте се какво стана въпрос. Само И тук може плочки да... даже има. И броня има. И Всичко плочки има. има. Това е Jump. Не съм го минал, не знам какво стана там. И първия ларп е 1v61. Омага. И на него правите мелета, Правите скиш. така да се каже. Ай го, така изглежда. Ender Chest. Следва Detron. Това е евент, на който отивате с Speed и с Fire Resistant Potion-ка. Минавате го и са кефите. Ето го. Тук като паднете е така като мене, е гадно, защото сега ще умрете. Не умирай, мой приятелю. Край. Ей. Така. Тъпи айтеми беха. Така че какво ви боли? Следващия ларп е End. Доста готино е билднат. Геймър цел. Капанчета е това Е. най-мръсното от всички капанчета. Покажи култиш как се ги направи. Какво има там отгоре? Не знам още как се ги Има направи. лампа има. Там българското се намери, Следващия ларп е Event. който се намира до спawна. Да, срещу спауна. Така правите също мелета, тук тавана пропуска вода. И обирате айтеми и кефите са. И- Кифте са Хубави айтеми като дават. Ексфериусчо. Орест Jump е следващия. Това също е евент, дето е позволено сетването на Home. Ето тук продължавате, сетвате Home. И като сетнете Home на следващия евент сте пръв. Ето така като ме сетвате на това дърво. Ето. Няма телепортирай да се сетна и аз. Чакай малко. И да, Хо! на дървото ли е топор? Ми да. Ай осте. Омага, падна. Нема, пишем компак. Следващия е Golden Village. Това е село, дето как го кажем, цялото е пълно с честове, с айтеми. Разхождате се, обирате айтемите. Ето тук има една дупка, дето е пълна с честове. Ето и навсякъде има честове с айтеми. Последва идея, не. Последва инфо. Про тройки, да, и Fire Pro 2. Ела на ларпи дела да видят как се кандидатират. На инфо съм вече. Това са ранковете. Donator, Witch, Knight, Гладиатор и Спартанец. Скоро ще съм Кнайт. Да, ти така си мислиш. Ето колко пари струват. Правила. Китове. И следващия ларп е G. О, дето на него има PvP, естествено. Не е като обикновените. Даже може да излизаш от килията си. Някой може да те отвори, твой приятел. Отвътре само можеш да се отвориш. След ведрока е PvP и като цяло хубаво е библото. Следва Warp Jump. Също доста добре е билднато. Даже не е затворен. Тук джъмпите, печелите, кефите са... Като Батко и Джони. Лично аз съм стигал там до диамантения джъмп, той мисля, че е последен. И после евент свърши, нали, така се някой трябва да мине. Warp Nether.
Също е бил много добре. И това е Warp Nether. Това дърво ме кефи доста. Като цяло също хубаво е направен. Warp Ores, празен е. Warp Prun. Ще го минаваме ли? Не. Не, мерси. Ти умря на Като диета. цяло... Тук има ядене, че ще вземем. Еми, Някакъв мод. тук даже си минава. Като минете, ако сте първи, там, втори или трети ви дават награда. Хубаво е. Кит спартанец. После следва шопа. Доста малък, доста безполезни айтеми, но нищо пак. Може да се изкарва пари. Добре, Забол, кажи ми, защо ще купува Workbench, фурна и чест? Глупости. Няма покажеш направо, няма смисъл да покажеш снейка. Warp Snake. Много хубаво е. Warp Snow. Тук на сноубола се бутате с снежни топки в лава. Има PvP съответно. Той даже ни чака. Мари. Свършиха ми топките. Нямаше други две. Сега заради те са в комбат, цигани. Попищо. Излез. Излез бе. Не. Warp Space. Кой знае какъв е това? Нека го видим и него. Space. Кефи ме. Това ми кефи. Топи! Тук вода има. Джунгови дървета, капанчета, мръснишки. То това е на Warpaint? Не, това не е Ленда. На Warpaint не. В смисъл на Enda има. В Enda е. Да, в Enda. Warp Temple, това е евент, в който трябва да намерите посоката на горе и печелите награда. Следващия лабиринтите, следващия е трейд. Ето тук трейд рума. Отвори ми бе. Хайде ще трейдваме. Влизай. Дръж. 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 Не така. Следващия е тренинг. Warp тренинг, дето тренирате джъмпове. Как да, нали, учите се горе-долу как да джъмпите. Това е той. Сега ще минем джъмпа. Да, няма да го минем. Други варпове има ли? Не. Не, няма. И хора, това беше от мен. На спомена. И до скоро.